Ръководителят на специализираната прокуратура Иван Гешев обясни, че наблюдението е започнало преди 6 месеца. Организирана престъпна група, действаща на територията на град Плевен, занимаваща се основно с това, което вие наричате рекет, накратко, изнудвания, парежи, побоища и да го наречем насилствено принуждаване да бъдат охранявани определени търговски обекти. И членовете на групата повярвали, че са недосегаеми и никой не може да ги пипне на тяхна територия. Абсолютно всички бяха, така да се каже, изненадани от факта, че ги намираме по леглата. Иначе са много сърцати хора, но когато полицията дойде, бягат като мишки. Не може да ги съберем по покривите на къщите. При акцията са конфискувани и редица скъпи автомобили. По документи те се водили на името на жена, която живее в Германия, където върви разследване за пране на пари срещу нея.